Пускам. А ти само телефон ли имаш? Не, имам геймърски компютър, който струва почти 5 пъти повече от PlayStation 5. Лаптоп, аз по компютър. Тел. Са правя видео. Знаеш колко мразя да правя видео, особено да ги обработвам. Защото е много гадно. Аз колкото помня. Да, знам. Вчера за едно видео 10 минути ми трябваше да го обработвам час и половина. А днеска тази грешка повече няма да я допускам. Да не ти казвам какво направих тогава. Това грешка направих. Никога няма да познаеш. Да,